Здравейте на всички, казвам се Валерий, собственик съм на магазин Valex. Освен това, предоставяме услуги, точиларски услуги Valex. Днес искам да поговорим как да си избирате инструменти, по-точно, когато си купувате инструменти нови, в магазина на какво трябва да обръщате внимание. Доста се случва, когато клиенти ни пишат в Facebook, Instagram, месенджери и така нататък. Имаме си професионални инструменти, много хубави, много скъпи. Единствено, не знаем защо, ама не и режат, даже вадим ги от опаковка, ама не и режат. Затова искам днес да ви покажа едни от инструменти, как дошли са чисто нови и как трябва да изглежда инструмент нов от опаковка. Ще покажа един пример на фирма Stalex, защото предлагаме само Stalex и ще бъде ясно защо. Така, имаме 3 нови клещи, които идват при нас за заточване. Нови, не и ползвани, ама не и режат. Имаме 2 клещи на Stalex и ще им направя едно сравнение, ще обясня за нашите клиенти къде трябва да погледнат на инструмента при закупуване. Да кажем така, един лайфхак. Първото, това си е вътрешната част. Когато инструмент изглежда така, никога няма да реже. Тази част винаги трябва да от пета до самия край би трябва да е точно на едно ниво, без да има някакви преходи, стъпала и така нататък. Тук виждаме в какво състояние са случайно клещи. Така, това си е друга страна. Една част изобщо не е преминала при заточване. Така, още един момент най-лесно. Взимаме клеща в ръката и в затворен вид гледаме, че даже не се затваря до половина. Там има различни височини на режещи платна. И сега от тази страна. Тази клеща не е, че не е нова и така нататък. Просто тя не би трябва да попадне за свободна продажба на пазара. Това си е просто един заводски брак. За съжаление можем да кажем, че това е просто буклук. Втора клеща. Също нещо. Няма една и съща линия, има си просто една извивка. И така, гледаме сега. Затваря само връхчето и нищо повече. Сега третия клеща. Различна височина на клещи. Работи само 2 мм. Няма една цяла линия за изшлайфане на вътрешните части. Как инструмент трябва да изглежда? Алекс? Цяла линия без да има преходи. Те ги довеждат ръчно. Цяла линия от пета до самия връх. Една и съща височина. С леко натискване изчезва на цяло фуга. Друга серия от серия Експерт пак на Stalex. Цяла линия без да има преходи. Една и съща височина. С едно леко докосване изчезва на цяло фугичка при затваряне. За това нещо ще отговаря колко хубаво ще реже. Ръчно докарана. От пета до самия връх си е равномерно изпилено. Без да има преходи. За това да си спестите едни пари при закупуване на инструмент, да работите с качествен инструмент, винаги внимавайте какъв инструмент при вас идва първоначално от магазина. Защото, за съжаление, не и всички производители си дават качествен инструмент на пазара. Благодаря.